Послание 2. Създайте си прекрасен живот. Създайте си прелестен живот. Чудесни сексуални отношения. Дойдох отново, за да ви обясня на разговорен език за вашия живот и подхода ви в ежедневието. Сутрин ставате и нямате абсолютно никаква представа какво ви предстои. Потапяте се в своята рутина и казвате изречения и думи, без да се замислите какво може да бъде въздействието им върху заобикалящата ви среда, върху вашите слушатели или върху собственото ви бъдеще. Вярвате, че контролирате живота си, но всъщност всички вие сте безразсъдни и напълно невежи за това, което създавате за себе си минута след минута. Също толкова важно е, че носите емоционален товар, който дори най-интересните събития или най-вълнуващите преживявания не могат да премахнат от сърцето и съзнанието ви. Където и да отидете, този товар сваля вибрациите ви, прониква в нервната ви система и после в физическите ви клетки, като понижава жизнената им сила и нарушава функционирането им, включително и ефективността им при самовъзстановяване. Когато се сблъскате с нечия съпротива, вашето човешко его се изправя настръхнало, готово да ви защити. Неговата работа като пазител на вашата индивидуалност е да гарантира оцеляването ви. Затова то скача да ви защити, а вие оставате с усещането, че противопоставянето под каквато и да било форма е нетърпимо и не трябва да бъде допускано. В резултат на това установявате, че умът и емоциите ви са разпалени, възмутени и негодуващи. И искате да отвърнете на удара, да сломите съпротивата, независимо дали е оправдана или не. Има нещо, което трябва да разберете за егото. То е напълно лишено от проницателност, обективност или спонтанно чувство за справедливост. Когато сте под контрола на неговите импулси, излъчвате честоти на вибрации, които са толкова небалансирани и така лишени от здрав разум, че вредят на хората около вас и създават силно нехармонични отпечатъци, съзнание, които започват да се отразяват върху предстоящите ви преживявания, дейности и ситуации. От жизнено важно значение за вашето бъдещо благоденствие и живота ви като цяло е да се пробудите за факта, че вие не сте жертви на обстоятелствата и преживяванията си, а техни създатели. Например, ако през деня предизвикате кавга или спор с колегите или шефа си, когато се приберете вечер у дома, при най-близките си, вероятно все още ще бъдете под контрола на своето негодуващо его. В такъв случай вече няма да общувате със спокойствието, което ви дава вашата истина или духовните ви ценности, защото те ще бъдат замъглени и изопачени от необузданите емоции, които сте си създали по-рано през деня. Също така сутрин може да излезете от дома си, място, което би трябвало да обновява духа ви, да извисява и стопля сърцето ви, загрижени и потиснати от току-що разменените гневни реакции с партньора си. Вероятно сте имали кавга заради някакво недоволство или упрек и сте опитали да го изгладите със секс, но само за да установите, че макар сякаш отново да ви е сближил емоционално, той не ви е донесъл истинско удовлетворение и не е излекувал негодуванието ви. Трябва да разберете, че когато правите секс по безразсъден начин, обменяте не само телесните си течности, но и съзнанията си. А съзнанието на много хора през цялото време е толкова реактивно, дори враждебно спрямо човечеството и живота по принцип, че не само влошава здравето им, но и влияе негативно на физическото и емоционалното благосъстояние на техните партньори. Когато правите секс след болезнен скандал с цел да изгладите противоречията, поемате от наситеното с лоши чувства съзнание на другия и без изобщо да подозирате ги допускате да действат вътре във вас наравно с вашите собствени.
Обяснявам ви ясно, че вашият земен свят, който наричате твърд, но всъщност е енергия на съзнание, се състои от различни съзнателни форми – лоши нрави или радост и любов, които влияят на здравето и живота ви в добра или негативна посока. Без значение какви са формите, които създавате, вие оставяте енергийния си отпечатък върху всичко около себе си, включително върху колата, компютъра и нещата, които използвате през деня. Вероятно ще попитате, как е възможно? Възможно е, защото цялата Вселена и всичките й галактики са само съзнание. Най-висшите форми на любов и интелигентност, които работят чрез взаимодействията на електромагнетизма. Всъщност, електромагнетизмът е субстанцията на човешката умствена сила и човешките емоционални импулси, както се долавят в полето на земния живот. Четете писма 5 и 6, докато не разберете напълно, че нищо не е солидно. Всичко, което виждате, усещате и докосвате, всъщност е импулси на съзнание, проявени във вашия свят чрез взаимодействията на електромагнетизма. Когато сте разбрали това напълно и сте осъзнали истинската си роля в създаването на добро или лошо здраве, щастие или нещастие за себе си и другите, тогава вероятно ще се убедите, че единственият разумен път напред е да следвате Христовия път, пътят на безусловна любов. Как да започнете да променяте обичайните си мисловни модели и да овладявате непокорните си емоции? Можете да го направите, като упражнявате силата на волята си. Но когато разчитате на нея, вие се опирате на същото его-съзнание, което ви кара да губите емоционалното си равновесие. Това е като да използвате захарен сироп, за да изтриете следите от захарен сироп. Или можете да се научите как да контролирате егото си, като се стремите да се свържете и опознаете източника на своето същество, което нарекох Отец. Четете писма 7 и 8. Вие не сте сами. С редовни молитви и медитации в крайна сметка ще се свържете с онова, което ще се окаже вашият най-голям извор на блага и утеха в този свят. Без съмнение мнозина ще попитат дали одобрявам или осъждам презервативите. Моят красноречив отговор е: нито една нова съзидателна идея не е произлязла от човешките мозъчни клетки. Хората, които измислят и създават нещо ново, получават вдъхновение от Всемира, а каквото и да е дошло оттам, може да бъде използвано за благото на творението. Презервативът е един от най-любещите и прекрасни дарове и благословения, появили се на земята, който е полезен за хората, както вътре, така и извън брачните отношения. Той донесе облегчение на много жени, обременени от страстите на настойчиви мъже. Той е и средство да се спести страданието на нежеланите деца, много от които щяха да се родят в бедност, да живеят без да бъдат обичани и да умрат преждевременно. С появата на СПИН, презервативът със сигурност стана и начин за защита на партньора. Но трябва да разберете, че има аспекти от съществуването, в които следва да се приложи морал. В писмо 9 е посочено много ясно какво представлява истинският сексуален морал. Истинският духовен и благословен секс, за който църквата няма ни най-малка представа.